Стотици гайди огласиха роженските поляни по време на откриването. Най-малките гайдарчета бяха на 6 години. От сцената прозвуча емблематичната песен «Излеве Делю Хайдутин» в изпълнение на 11-годишната Теодора Евтимова. Ние сме тук, за да черпим от духовната сила на нашите предци, които в най-тежките времена не преставаха да мечтаят и да се борят, да живеят заедно в свободна, обединена, просперираща България, които намериха сили да пометат граничната бразда заради нас, заради идните поколения. Рожен е символ на българщината. Рожен е символ на обединението. Наслаждавайте се на Родопа планина, отворете сърцата и душите си. Хиляди българи са пристигнали за събора. На Рожен ни води този хубав събор, Роженския събор. И да видим пилона със знамето, да видим всички хубави български традиции за песни, хора. Традиция. Фолклор. Може би това е нещо, което накара толкова хора да дойдат тук на днеска, на този ден. Това, че сме българи, всеки един трябва да бъде на тази поляна на този ден. Съборът на Рожен продължава до неделя.